Искам пълна тишина и гледайте тук какво се прави. Започваме. Днеска ще ви покажа една техника как от image ставаме във векторен формат. Така, за целта си избираме една снимка, аз съм я свалил от ChatGPT. Както виждаме, снимката е много голяма. Затова, да видите, ето е, идваме ето тук и намаляме мащаба, както сме се учили. След това натискаме Shift и в ъгъла, където ето тук, слагаме самата картинка. После натискаме Shift и слагаме другата част. След това си я преместваме така, както на нас ни е удобно по центъра. За целта просто си я нагласяме и от ето тук така, хоризонтал един център. Правим централна в центъра. След тази манипулация да видим дали сме във вектор или сме имей. Ето, няма нито една част от картинката. За целта правим следното нещо. Идваме на Image трасе. Така, от Image трасето, когато натиснем, падат различни цветове опции. И ние имаме тук цветове. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И избираме си Color 6. След като изчакаме, идваме ето тук. Image трасе панел. И от тук ще направим няколко настройки. Color. Тук имаме 6 цвята, а ние след обработката имаме 1, 2, 3 и черни 4. Тук ще напишем 4. След това идваме, изчакваме прогреса. След това идваме на пача, правим 90. Изчакваме. И шум noise е nice. Така. Затваряме. Друго тук няма да пипаме. Затваряме. И следващата процедура, която трябва да направим, е да дойдем ето тук и да конвертираме обекта ни с настройките, за да стане във вектор. И както виждаме, ще го направя по-голям да го видите. Това е с векторен формат. Идваме ето тук и виждаме всеки елемент. Сега по нашата задача ние имаме да направим следното нещо. От нашата фигурка, както са подредени елементите, да намерите всеки елемент къде се намира.
и да си го сложите на място, за да разбера, че разбирате всичко. Всичките трябва после да минете при мене и да го направите. Сега да минем на новия урок.